Да. Допускате ли, че Херодот може да бил повлиян от някого или от някой в своето мнение, че за един човек, доколкото човек, не е възможно да знае сигурно нито за историята, нито за нещо друго, някакви влияния или просто това си е негов възглед? Напълно допускам, но не го казва това Херодот, казва го Ксеркс, което не е едно и също. Много действащи лица казват интересни твърдения. Но самият Херодот също е колеблив, предполагам. Аз мисля, че се подава на клюки. Да, смятате ли, че той е възможно да мисли, че да е повлиян от някого или от кого? Абсолютно. Аз нямам, както мисля, че казах, мисля, че Херодот е част от предсократическата философия. Той със сигурност е наясно с поне някои от големите имена, които и за нас са известни. Но ето, например, Питагор е досократически философ, доколкото сме чували за него, той е смятал, че пълното знание е напълно постижимо. Примерно в неговата школа. Да, за Питагор не казва много ласкави неща Херодот, когато го споменава. Смята, че прекопирал равни идеи от египтяните и ги пробутва като свои. Това е едното нещо, което казва. Но има примерно, пак и във втора книга, разбира се, става въпрос за обяснението, което Херодот предлага, за чудния факт, че Нил е пълноводен през лятото, за разлика от всички други реки, нещо, което редица умни глави явно се опитват да обяснят в Гърция по това време. Той казва, ако е позволено да се направи извод за това, което е невидимо, на базата на това, което е видимо, учейки много близко до това, което опсистонадельната фанера на Анаксагор, който разбира се е съвременник. Сега, дали става въпрос директно за някакво ехо или просто в един и същи интелектуален контекст се движат в една и съща среда, примерно в Атина се движат тия хора, не знам, мисля, че е недоказуемо, но че има влияние, мисля, че няма съмнение, има прекалено много близост. Специално по въпроса, който вие задавате сега, възможно ли е сигурно знание? Не, аз не питам дали е възможно. Мнението на Херодот. Според вас би могъл да бъде повлиян от някакви негови съвременни. Да, абсолютно. Имам чувство, че вие изключвате като сякаш негласно възможно той да бил повлиян от художествената литература на своето време. Защото говорите за учени. Аз подозирам, че е възможно. Възможно, например, кое да кажем Софокъл. Защото Софокъл в Филоктет, чрез Одисей казва, аз като гледам Атино, на какво представлява този велик герой, именно Аякс Теламонов, разбирам, че ние хората нищо не сме, просто една гола сянка. Следователно, какво бихме могли да знаем. И цялата Софоклова драматургия, като започна с Едип най-малкото, показва, че човек е неспособен да знае не само за битието, но и за себе си най-главно. Ама те са били, може би, доста близки. Да, Софокъл и Херодот има много спекулации, че са се познавали, защото има прекалено много близост в вече съвсем детайлни, специфични детайли от различни разкази. Така че да, защо не? Разбира се. То не е само или това, или другото, само научно-философска литература или само художествена. Аз мисля, че както Еврипид и Еврипид всъщност е добър пример. Той се очевидно интересува и от това, което сега ние днес бихме нарекли не художествена литература, а научна литература. Но това разделение е много по-късно. И със сигурност и Херодот чете, слуша, знае и художествена литература, това, което ние наричаме художествена литература, трагедия, Пиндър, разбира се, да говорим за Омир. Да. Във връзка с това, което доцент Гочев каза, по продължение, но струва ли ви се, сега особено са подредени така цитатите, когато четеш целият Херодот, това не може да го добиеш като произведение, защото разстоянието между всеки отдел от тези цитати е голямо, но тук с тази ритмика, с която са подбрани, правилно ли ми усещането, че Херодот води някакъв диалог? Той не експлицира с кого го води, но сякаш целият му разказ е диалог с някого, на когото той отговаря или ще отговори. И всъщност тези вметнати изречения, това мисля аз, не може да не е така, е как човек би отговорил на друг човек или на колектив от
хора, с които заедно продължават една тема, в която в случая той се включва по този начин. Темата може действително да е тази на Софокъл или на Анаксагорий, все едно коя тема, но той сякаш не си представя просто аз тук ви разказвам и нямам предвид вас. Напротив, отговарям ви. Има ли такова усещане у вас? В някои случаи да, определено. Разбира се, традицията и мисля, че има много добри основания да се приеме за достоверно е, че Херодот дълги години, преди да напише този текст, който стига до нас, е някакъв вид пътуващ лектор, който изнася сказки, да кажем, през различни публики, в различни градове, в различни полиси. Така че със сигурност, особено в някои моменти виждаме ехо от опита на разказвача. Когато, примерно, казвам много интересен пасаж, който казва има една, трябва да се върна назад, трета книга, в която се описва начинът, по който Дарий взема престола в Персия. Има един така наречения конституционен дебат, много спорна и много интересна част от Херодотовата история, който са заклятниците заедно с Дарий обсъждат каква конституция, каква система ще има това царство персийското, след като вземат те властта. Предлага се демокрация, предлага се олигархия, предлага се монархия, разбира се, монархията побеждава и монархия остава. Херодот явно има опит, разказвайки тази история пред някаква публика, че доста недоверие е предизвикал този разказ, че демокрация дори са мислили в 6 век в Персия да въвеждат. И по-късно, когато вече в петък, края на петък книга, даже може би в 6-та книга, разказва събитието около юнийското въстание и обяснява как се въвежда демократично управление в Милет по желание на персийците. Той каза, ето виждате ли, за тези, които не вярват, че демокрация се е обмислила като една от алтернативите по времето на Дарий, това е доказателство. Много интересна, още неща могат да се кажат, но това е признак за мен, че наистина това биологично усещане, което ви изтъквате, го има и е важно за начина, по който то някакси прави органичен разговор, той не е научен, а напротив, едно винаги отиграва някаква голяма тема или наблюдение със своите и го прави много уникален в наратива си. Дискурса си не е чист учен и не иска и да бъде. Да, няма и как да бъде. Зависи каква дефиниция използвам сега. Човек може да учи и пак ще разбира. Не, искам да кажа, че там не е на тази непременно да... Но не е желателно. Да, там не е да непременно да ни достави някакво знание, а просто да го артикулира с друг човек, както ти учиш да правиш. Което пита по-скоро е някакси още, как да кажа, още един стимул да се отличи това, за което стана дума. И то е, че в последните десетилетия на Херодот, който, така се каже, влязъл в литературния канон, да кажем, като първия прозаик, ще да кажем първия романист, защото в много отношения това, което той прави, прилича на това, за което Николай говори. Аз за това зададох този въпрос. Да, имаме все пак сега една такава тенденция, дайте пък да видим дали Херодот не е и първия и всъщност единствения запазен досократик, предсократик, защото това също е така. Нали, в този огромен обема си сборник, който представляват историите, ние наистина имаме всякакви изследвания, част от които са всъщност много повече в крак с това, което ние бихме нарекли предсократическа или досократическа философия. Имаме изследвания на природата, физиология, всякакви други неща. И не само това, езика на който Херодот разказва за тези части, всъщност е много по-близо до така наречените досократици, отколкото до да ги наречем тези писатели и поети в литературния канон за време. Да, тези, които може би той би оприличил като съчинители на разкази, логопойори. Това, което е Хекатей за него, който
както знаем, пише различни произведения, не че са оцелелите, но не само генеалогите, има описание на света, географско произведение, така че едва ли просто разказва някакви истории, той така, съчинявайки фикции. Но, разбира се, тук става въпрос за един супер полемизиран образ от време на време, не през цялото време, разбира се, който Херодот си създава така на персона и персонаж. Благодаря ви.